трябва да работят повече, Руслана Пенев, което ще се осъществи няколко дни след като той реално започна работа си в клуба. Много добре знаете, че така наложиха обстоятелствата. Ще дам думата на изпълнителния директор на клуба, господин Павел Златев, да представи господин Пенев, след което вече имате възможност да задавате вашите въпроси. Господин Златев, здравейте, благодаря за вниманието. Това за мен е огромна чест и привилегия да представя новия старши треньор на отбора, който, както господин Мишев казал, повече от 10 дни вече работи с представителния отбор, с целия негов екип. Не е необходимо да добавим повече суперлативи относно неговата работа и това, което той е постигнал и като футболист, и като треньор. За нас е чест и се надявам, че това е една дългосрочен проект, който ще продължи и ще доведе до по-големи успехи на Ботев Пловдив. Това беше и нашата амбиция. Радвам се, че господин Пенев отклика на нашата покана и заедно с неговия щаб ще изпълняват така доста отговорни длъжности и ще поведат отбора. Надяваме се да ни нови върхове и успехи през следващия сезон, а защо не и по-нататък. Ангажиментът на ръководството и на господин Пенев в този етап е за една година, с което, разбира се, има допълнителни опции, които могат да бъдат дискутирани и по-нататък. Извинявайте, моля да видим камера, апарат и телефон, което е включил през конференцията. Да се уважаваме от един. Ако има някой, който не се изключва, да, нека да го направим. Неки трябва според мен. Колега! Ако обичате... Това телефон, бе. Другата пресконференция ще дадам с телефони. Да, но ако така сериозни това, което вършим. Това е в линии. Хотел мисля само да добавя една информация, която публикувахме по проблеми минути на нашия официален сайт. Знаете, че на 20 юни БНБ взе решение да бъдат замразени всички сметки на физически лица и търговски дружества, които са в банка КТБ, която е един от основните спонсори на нашия отбор, разбира се, с която ни ексклюзивно работим. Въз основа на това решение всички банкови сметки на Ботев Пловдив АД са замразени. Към този момент те не са оперативни и ние не можем да ползваме оперативно нашите сметки в банката, което, разбира се, води до определени затруднения относно изпълняването на поетите ангажименти и рутинната дори работа в клуба. През последните няколко дни споменах, че клуба функционира нормално, администрацията също, спортно-техническия щаб и футболистите също. Това е, не остава непроменено. Просто искаме да уведомиме възможността, че въз основа на замразяването на тези сметки не можем да е нарушен режима на разплащане и на опериране с банковите сметки в КТБ и преустановяваме работа по нашите контрагенти и, разбира се, фирмите, които обслужват изпълнението на поетите ангажименти по изграждането и ремонтните дейности на стадион Христо Ботев, не могат да вършат своите дейности, тъй като ние не можем да изпълняваме тези ангажименти към тях, поради единствената причина наложеното замразяване на сметките на Ботев Пловдив АД в КТБ. Искрено се надяваме, че в най-скоро време това решение ще бъде отменено и ние ще имаме достъп и право да боравим отново с сметките в банката и процесите във връзка с ремонтните дейности на стадион Христо Ботев ще бъдат възобновени незабавно. Уведомили сме надлежно общинските власти в Пловдив, изпратили сме официално писмо и вследствие на което искаме най-очевидно и вас да ви уведомим, тъй като знаем, че жълто-черната общественост се вълнува от този проект, както и ние. Това е един огромен и отговорен проект, който ние сме поели ангажимент да изпълним в определени срокове. За съжаление, тези форс-мажорни обстоятелства налагат временното преустановяване на тези дейности. Не по наша вина. Това е което имам да ви кажа. Известни сме официално на нашия сайт. Всички други спекулации относно тази тема ще бъдат неуместни. И моля наистина да приемете нашето становище, така както ние го изнасяме съвсем открито пред вас. И да не се манипулира или да се шантажира жълто-черната общественост относно изпълнението на този проект. Това е от моя страна. Искаме да направим една снимка с господин Пенев.
Ето желаем успех с тя не е трябва да и давам думата за въпроси. За въпроси, колеги. Знаете как процедираме, искате думата, представете се. Сам подаря трябва да дошли. Каде, какви цели са ви поставени от ръководството? Доволни сте от подготовката, която проведохте в Австрия, наложи се така да се покаже да тръгнете в движение. Смятате ли, че Бошк има необходимия потенциал за постигането на тези цели? Първият въпрос, да, започваме. С първият въпрос, втори, трети, четвърти, ще ме нахвърляте 6 въпроса. В принцип, аз си поставям целите. По принцип. Аз съм максималист и винаги се стремя да постигаме най-доброто. Винаги свързано с нашите възможности. Така че съм сигурен, че това ще положи изключително много усилия. Аз съм доволен от това, което видях през тези две седмици. Момчета се стараха и ще има добри резултати и поводи за радост. Следващ въпрос. Относно жребия, който ли се падна? Сега аз четох тук там разни неща. Аз мисля, че всички отбори, които участваме в Европа, сме очаквали по-лесни отбори. Така се случва. Нормално. Това е първи квалификационен кръг. Не може да има силни двубои, силни съперници. Така че нещо съвсем нормално и логично. Вече втори, трети, четвърти, трети, така нататък. Отборите ще... Някои ще загубят, други ще продължат и вече ще има и силни, двойки. Така че на този етап е съвсем нормално това, което се случи този ден на жребия. Но в никакъв случай не подценяваме съперниците и се стремиме да отидем възможно най-далеч. Канал 300. Господин Пев, с вашето назначаване имаше доста дискусии относно това как ще съвместявате две длъжности, селекционер на националния отбор и треньор на Бокът Поли. Щом вие сте на този пост, си направили сме, то все пак за дискусии, можете... Имаше. Как ще го направите? Аз го правя вече, аз не виждам никакъв проблем. Това нещо се отнася и се свързва с работата, която трябва да извършим. Абсолютно никакъв проблем. Мога да ги осъвместявам двете длъжности. Аз съм тренирал национален отбор вече 2 години и половина. Нещата са ми прекрасно, ясно и прозрачни на тема национален отбор. И аз лично не виждам никакъв проблем в това да води национален отбор. А и плюс това, знаете, също много добре, след като имам дискусии, че това стана възможно благодарение на изпълкома и на президента на футболния съюз Борислав Михайлов. Има разрешение, давайте разрешение, зелена светлина, тук съм с удоволствие и вече започнахме да работим. Аз съм млад треньор и на мене ми липсва, бих казал, ежедневната работа. Ако да постарея на повъртена, може би ще останем само на един отбор. Но към момента мисля, че най-мисля убеден съм, че както аз и моите помощни треньори имаме сили да извършим този тип работа. Радио Пловдив. Въпреки, че първо отскоро сте начало на отбора, наясно ли сте вече, има ли все още някои футболисти, които могат да се окажат ненужни на вас и ще има ли нови трансфери така в движение, тъй като вече играта започва? Сега, наистина отскоро време съм с отбора. В никакъв случай няма да прибързам да се разделям с футболисти. Трябва да има предвид и, че вече има един добриващ отбор, който е добриващата група, което означава, че това ще е един трамплин за всички от футболисти, които идват отдолу за първи отбор. Така че нещата ще бъдат обмислени. Т.е. при всяко едно решение много добре ще анализираме ситуацията. Дали този футболист трябва да премине в друг отбор или ако е възможно, има възрастта, разбира се, да остане в дублиращ отбор и да бъде подготвен както се готви първи отбор. Де факто това е идеята, която имам. Цялата школа да работи по методиката на представители на отбора. Бити ви следващо. За да отхвърлим всички спекулации по темата, разбрахме, че сте разговаряли с господин Цветан Василев по телефона. Има ли напрежение в отбора поради замразените сметки и каква е ситуацията към момента? Не, не питам. Ами, това е Аз първо не знам откъде знаете, че съм разговарял.
Аз съм сигурен, че нямате информация. Дали е така или не е така. Няма да го спорвам. А и по темата аз не съм упълномощен да коментирам. Тук е тръгва така, че ако имате въпроси към нея, той беше достатъчно така изчерпателен. Значи две думи, за да наистина да няма спекулация по темата. Всеки един клуб, всяко едно дружество ще изпитва проблеми и затруднения в момент, в който са замразени неговите сметки. Оперативното финансиране и разплащане от страна на клуба, разбира се, е нарушено. Това казвам и за стадиона, причината поради която преустановяваме, тъй като нямаме друга възможност, по който по закон е инфраструктурите говорят да ползваме ресурсите по нашите разплащателни сметки. Както и разбира се да има постъпления по тях и да има направени разходи. Така че нормално е, ако тази ситуация се запази, проблемите да се задълбочават, ние да изпитваме трудности. Пак казвам, ние работим максимално, има варианти и начини и модели, които разработваме в момента за алтернативно функциониране на администрацията и на клуба като цяло, но тази непредвидена и форс-мажорна ситуация така ни поставя пред трудности и проблеми, които ежеминутно и ежедневно трябва да решава. Нещо, което нарушено е баланс и управлението на клуба, но за сега пак искам да подчертая, няма проблеми относно нормалното функциониране и изпълнението на поетите ангажименти, нито това, което отчетахме в медиите, че едва ли не ще ни се отнемат лицензии и работа. Това са много некомпетентни изказвания, които, съжаление, се спекулира единствено и само с общественото мнение. Имате ли още въпроси по административна част? Не продължаваме с... Това временно затруднение в финансирането, би ли затруднило трансферната политика? Трансферната политика е част от администрацията и управлението на клуба. Към този момент работим върху, казвам, различни модели, които да можем това, тези процеси да не бъдат възпрепятствани. Но ако тази ситуация се запази в следващите седмици, ситуацията с управлението на клуба, разбира се, ще се задълбочава в негативна сфера. И ще трябва да се търсят алтернативни начини, по които да се избегнат с евентуални проблеми във връзка с съществуването на клуба и на администрацията като цяло. Вестник Тур. За административни части. Все пак до 21 юли, до когато са замразени сметките, ви предстоят участие в евротурнирите, чартърни полети. Това обезпечено ли е по някакъв начин, дали да се подобни съмнения? Един-два кръга предварително? Значи, към този момент, разбира се, че тези неща са предвидени. Ние сме тук, който дългосрочно планира тези разходи. Както вие споменахте, това е Лига Европа, това е свързано с доста разходи по линия на чартъри, на самолетни билети и така нататък, на настаняване. А тези неща са предвидени. За съжаление, към този момент това беше нещо, което наистина пак искам да кажа, че беше доста форс-мажорно и наложи определени така, да се вземат бързи адекватни решения. Но все още към този момент няма безпокойство и се надявам, че ако ситуацията остане да се надявам, че ситуацията скоро ще бъде разрешена, но в рамките на следващия месец и половина сме взели доста правилни решения, които да обезпечат съществуването на клуба. Оттам нататък, като разбира се, ситуацията продължава и се влушава, аз не мога да гарантирам и никой не може да гарантира, и няма клуба в България, който да бъде обезпечен толкова дългосрочно, да има такива гаранции относно неговото нормално съществуване. Ние сме един от, както казах и предишния път на ваши колеги, Ботев Пловдив е един от клубовете, който е имал доста добро финансиране и може да са съответно и доста високи разходи. Продължаваме с спорт-технически въпроси, колеги. Канал 3 за спорта време. Господин Пенев, във връзка с предходните въпроси за трансферната политика, има ли футболисти, които вие желаете да привлечете, и тези имена, които през последната седмица бяха споменавани в медиите, като Ян Зико, Павел Виданов? Значи ние трябва да сменим целият отбор. Слушаме, какво се пише. Когато има имена, ще ги кажа. Имам интерес към определени футболисти. Към момента са, може би, трима, но без имена. Като постове, може ли да ги кажа? Не, също и като постове, няма да ги кажа.
когато нещо вече така е почти сигурно, тогава направи за мен и ще ви кажа, кои ще бъдат новите футболисти. Никакъв случай не искам да вкарам напрежение и стрес в отбора. Мъчета трябва да бъдат спокойни, да тренят на максимални обороти. Другото си е моя работа, която аз трябва да си свърша. Така че това е към момента. Много се изписа, много се казва, но това е, което аз ви казвам. Де-факто, затова правим тези пресконференции, за да го чуете от мен. Пресник Марица Ставаш. Господин Пенев, вие заявихте като национален селекционер своята загриженост относно присъствието на доста чужденци в нашите клубни отбори. В Ботев положението е подобно. Смятате ли да промените тази клуб? За един ден нещата няма да се променят. Плюс това, това са, бих казал, вече така установени правила. Да нов едно близко бъдеще да се променят. Нали така? Аз познавам добре всички отбори и във всеки отбор колко така горе-долу колко чуженци има. Нали, от днес до утре няма да стане. Това е една идея и съвет, който имам изобщо към, към всички тези, които се занимават с футбол, че ние имаме много таланти по школите, и, но трябва време. Сериозни треньори, четири кадри и една така дългогодишна работа. За два дена няма как да се получи. А, ако ме... Не, друго, извинявай. Ей, затова казвам, че това е заварена ситуация. В никакъв случай аз като треньор няма да се лишавам от услугите на добър футболист, за да ощетявам резултатите, които, нали, да ощетявам това отбора. По тази тема за младите, изобщо това е така и сериозна, и по-задълбочена, и трябва време за да се случи. Трябва време. Мисля, че имаме сили, можем да направим. Казали някакво дъни на феновете, тъй като те са един много важен фактор. Работят много треньори на хората от последните няколко години. Така че футбол е направен за тях. Какъв е живота за футболисти и треньорите така? Едни идват други си, тръгват и така леко, полеко те се смеят. Престоят трансферите. Аз искам да бъда, да им пожелая да бъдат приятели на много добри мачове, да продължават по същия начин да подкрепят отбора и в, особено в така тежките неприятни моменти, когато бием и когато вървят нещата да доведа, ясно всички подкрепят, но е важно отбора, момчетата да усетят тази подкрепа и отбора, разбира се, от всички тези фанати, които обичат отбора. И да бъдат неразделна част и за хубаво, и за лошо. Трябва да бъдат спокойни, ние ще се постараваме абсолютно много и пак казвам, съм сигурен, че ще имаме добри моменти. Андрей Спасов, Пловдив дерби. Господин Пенев, не видяхме ЮНЕСКО назад днес. Каква е причината и кога очаквате да се завърне? И Иван Цветков е без договор. Използвахте го доста в контролично. Бъде ли предложено? С договор, е? Официално не е обявено. С договор. Договор е в сила. Окей. Днес сме друга дата. Вейде така. Отзад напред. Хамза си урежда документи. Замина за... Нали си това? За Тунис точно така. Имаше нещо свързано с неговите паспорти. Стандартна процедура, да, която се прави всяка година. Да, просто... И за това, иначе в състава. Няма трансфер, няма нищо тук в разположение. Просто трябва да присъства в Тунис, за да се извади необходимата документация. Други въпроси? Един последен. Да, аз съм окей, аз съм тук. Това е световно първенство. Дайте коментар на това, което се случи до сега. Имате ли фаворит? Това е даже по повод на въпроса тук на дамата. Лесни, силни, слаби, всяки съперници. Виждате фаворитите как си тръгват. Така че много да не тиражираме. То лесен, то слаб, то не става, то дърт, то не, не знам си какъв. Тук да си се стягаме за работа, да се схождаме сериозно към ангажиментите и така. Това е стъпка по стъпка. Това е. И на вас ви пожелавам успех, една добра съвместна работа и така. Благодаря.